Пазене на портите, за това ще говорим днес в Awakening Life, Awakening Wednesdays. Това е Дженифър Леклер, основател на глобалното движение Awakening Prayer Hubs. Ние сме в над 100 нации. Вашата може да е следващата. Създаваме хъбове в градове по целия свят. Преди да започнем днес, не забравяйте да настроите известията си така, че да ви уведомяват, когато тези предавания са на живо, за да не пропуснете нито минута. И искам да ви напомня, че четем и разяснявам моята книга The Intercessor's Devotional. Можете да си вземете копия от нея на моя уебсайт jenniferleclaire.org или да я намерите в Amazon. Можете да получите подарък и книга, като посетите awakeningprayerhubs.com. Да ни видите, присъединете се към нас, да ви подготвим за възраждане и пробуждане във вашия град, в вашата нация. Нека погледнем това. Това се нарича пазене на портите. И ще прочета писание, 2 Летописи 23 стих 19. И той постави пазачи на портите на дома Господен, за да не влезе никой, който по някакъв начин е нечист. Помислете за това. Те имаха стандарт за това, кой ще премине през тази порта. Всеки, който е нечист по някакъв начин, не трябваше да влиза, не можеше да влезе. Те нямаше да бъдат допуснати. И това е показателно. Вижте, ние трябва да пазим портите в нашия град. Трябва да решим, можем да решим, трябва да решим какво влиза и какво остава навън. Трябва да затворим тъмните неща, демоните, всичко не като Исус. Не говоря за изгубените души, говоря за духовния свят. Нека погледнем това. Отче, в името на Исус, благодаря ти, че отваряш очите на твоите хора, твоите застъпници днес, за да видят своята отговорност да пазят портите. И въпреки, че всички имаме различни молитвени помазания, някои са специално призовани да бъдат пазачи на портите, благодаря ти, Господи, че всички имаме известна степен на отговорност в тази област на пазене на портите. Така че помогни ни да се възползваме от това днес в името на Исус. Амин. Ще започна да чета и да обяснявам. Пазач на портата е този, който пази портата или който контролира достъпа. Сега това не е лош контрол, това е добър контрол. Застъпник е този, който се застъпва, който стои между врага и Божиите хора, за да забрани достъпа, или между Бог и неговите хора, за да се моли за тях. И така, виждате, пазач на портата е този, който пази портата, контролира достъпа. Застъпник е този, който се застъпва. Пазач на портата ще бъде застъпник, който стои в пролуката, за да забрани или позволи неща в града, в църквата, в семейството. Всички имаме различен метрон. Вие сте пазач на портата на вашето семейство, сте пазач на портата на вашия бизнес, вашата доброволческа група, вашия град, вашата нация. Има нива. Бог издига застъпници, които пазят портата в тази ера, които имат остро усещане за това какво трябва да бъде допуснато в дадена територия и какво трябва да бъде напълно изключено. Те, в много реален смисъл, пазят духовните порти. Те изграждат стена, така да се каже, забранявайки достъпа на неупълномощени натрапници и демонични сили. Сега, пазачите на портата също допускат царя на славата. Вдигнете главите си, о портино, за да влезе царят на славата, нали? И така, и искаме да поканим ангелите, искаме да подготвим пътя за второто пришествие на Господа. Искаме да създадем и позволим на Светия Дух свободен достъп в църкви, семейства, защото можем го изключим, можем да затворим, можем да наскърбим ангелите, можем да наскърбим Светия Дух. Ние като пазачи на портата част от нашата отговорност е да създадем благоприятна атмосфера за царя на славата да пребивава. Пазачът на портата и стражът не са само за демоничното. Става въпрос и за царя на славата, на поканването му и молитвата. Сърцата на хората ще се отворят да приемат това, което той прави или казва и как се движи в атмосферата. Пазачите на портата владеят ключовете на царството. Исус в Матей 18 стих 18 прочета от версията Amplified Classic Матей 18 стих 18. Истина ви казвам, каквото и да забраните и обявите за неправилно и незаконно. На земята трябва да бъде това, което вече е забранено. На небето и каквото и да позволите и обявите за правилно и законно.
на земята трябва да бъде това, което вече е позволено на небето. С други думи, ние просто отразяваме небесните протоколи. Ние просто отразяваме волята на Бога. Молим се, нека дойде Твоето царство, да бъде волята Ти на земята, както на небето. Ако Бог не би го позволил на небето, ние няма да го позволим в нашето семейство. Ако Бог не го допусне, Той има изгубени хора в семейството. Ние не ги изгонваме, но не бъдете религиозни. Ако не е позволено на небето, не го позволяваме в църквата. Ако не би било позволено на небето, не го позволяваме в семейства, бизнеси, служения. Ако е забранено на небето, го забраняваме на земята. Ако е позволено на небето, трябва да бъде позволено на земята. Сега, съвсем друго учение, но разбирате, не можеш просто да забраниш всичко. Ако Бог прави нещо, тогава не можеш да забраниш на Бог, нали? И за това трябва да различаваме, защото някои хора мислят, че врагът атакува, а всъщност Бог се съпротивлява. Това е съвсем друго учение. Слушайте, зрелите пазители разбират законите на царството и различават какво Бог иска вътре и какво Бог иска вън, какво Той забранява и какво позволява. Виждаме пазители през цялото време в ежедневния живот. Вижте, за да вържете и развържете правилно, за да позволите и забраните правилно, трябва да познавате Словото. Молите ли? Трябва да познавате Словото. Защо? Защото трябва да знаете какво е законно и какво е незаконно. Знаете какво е в Словото. Трябва да знаете какво Бог вече е постановил, обявил и обещал. Трябва да познавате законите на царството. Ще сте по-малко ефективни в застъпничеството. Ако сте начинаещ, Бог ще ви използва, но Той иска да ви използва на по-високо ниво, докато озрявате в Него, и това е голяма чест. Така че виждаме пазители в всяка област на живота през цялото време. Нека ви дам някои практически примери. Когато отидете на кино, има пазител. Там служителят проверява, че имате билет преди да ви позволи достъп до салона. Сега някои хора вземат един билет и прескачат от зала в зала и гледат 4 филма на цената на един. Това е грешно. Нека това е грешно. Когато отидете в супермаркета, има пазител. Той се нарича касиер. Служителят се уверява, че плащате за стоките, преди да ги отнесете вкъщи, иначе сте крадец. Затова имат камери. Това са пазачите и пазителите или охранителите. Виждате ли го? Така че когато се обадите на бизнес, за да говорите с адвокат или друг професионалист, лекар, те имат пазител, наречен секретар, който решава дали ще получите достъп до тях или не. Те стоят между вас и човека, до когото се опитвате да стигнете. Нали? Когато бях редактор на списание Каризма, бях пазител. Решавах кои истории ще влязат в списанието и кои няма. Аз решавах кой ще бъде на корицата. Молете Господ да ви даде откровение за пазителя и разбиране какво трябва да бъде позволено и какво забранено във вашия живот, във вашата църква, във вашия регион. И след това използвайте ключовете на царството. Добре, докато стоите в пролуката. Имаме повече обучение в School of the Noah, School of the Spirit Тави. Дава, можете да получите обучение там. Ние провеждаме обучение. Имаме месечно обучение в молитвени центрове, имаме месечни отговори, имаме регионални лидери, които са ваши треньори. Ние се молим заедно месечно. Има много, в което можете да участвате, колкото малко или колкото много искате. Но се присъединете към нас. Искам да се помоля за вас, но се присъединете към нас на www.awakeningprayerhubs.com. Това е www.awakeningprayerhubs.com. Има безплатен подарък за вас. Моля, присъединете се към нас, стартирайте център и се обучете. Присъединете се към център и дойди или спонсорирайте център. Имаме хора, които чакат за спонсорства. Така че, Отче, в името на Исус, би ли ни дал откровение за пазителя на портата и издигни ни като хора, които виждат какво небето забранява и позволява. Помогни ни да разпознаваме врагове, маскирани като приятели, и ни направи смели да стоим между натрапниците и портите си ни призовал да пазим. В името на Исус. Амин. Запомнете, изтеглете това приложение. Това е единственото място, където това учение се появява. Ще се видим следващата седмица на Awakening Live. Бог да ви благослови. Имайте ден на пробив.